Ето ни вече лице в лице с евродепутатите Андрей Ковачев и Антония Първанова. Европейската комисия много стриктно ще наблюдава какво се случва след атаката срещу Доган и въпроса с правосъдието в България. Добър вечер. Добър това вечер. Е казала добър вечер. Кони Хедегор, нали, спорихме за името, еврокомисарката. Как тълкувате? Какво означава това? Каква ще бъде политиката на Европейската комисия спрямо това? Какво се случва в България? Европейската комисия следи още от влизането на България в Европейския съюз много внимателно съдебната система, борбата с организираната престъпност и корупцията, така че аз очаквам, както Европейската комисия миналата година каза, следващия доклад ще бъде през декември месец и там ще бъдат съответно всички случаи, които наблюдава комисията и напредъка на България. Това да го приемате като заплаха, така ли? Малко не, заплашително не, звучи. Не, в никакъв случай. В никакъв случай няма никаква... аз не говоря, въобще не става въпрос за заплаха. Просто Европейската комисия казва, че ще наблюдава това, което се случва в България. Съвсем нормално ще продължи да наблюдава и декември месец ще имаме доклад за България. Либералите така ли тълкуват това изявление? Може би не трябва да се тълкува какво точно е искала да каже. Това е брюкселски бюрократичен език, който и да е комисаря се изказва от името на комисията и нещата трябва да се четат директно. Наблюдаваме, ще продължим да наблюдаваме, т.е. има основание да се продължи с процеса, в който България има нужда от помощ. Те са добронамерени. Не трябва да го тълкуваме непременно като размахване на пръст, но все пак този път бяха споменати и изборите. Следователно, Европейската комисия иска да е абсолютно сигурна, че всички страни членки, така би се изказал и се изказвала, когато става въпрос за напрежение в Унгария, когато ставаше въпрос за напрежение в Румъния и така нататък, по същия начин и към България. Няма двойни стандарти, но въпреки всичко, Европейската комисия държи страните членки да спазват своите ангажименти, особено когато става въпрос за върховенство на закона, за демокрация, за свобода. И не трябва да очакваме, че ще има много остър език, освен ако не е предизвикано голям събитие. Да, остър език е имало в пленарната зала и то главно между вас, между българските евродепутати, поне това, което аз четох от сводките след заседанието. Не бих казала, че е имало остър език. По-скоро ми се струва, че някои медии искат да видят в Европейския парламент размяна на обиди, размяна на остър език, така както се случва в българския парламент, но това не съм, поне аз не съм била свидетел на размяна на остри реплики между колеги българи. Да, има различни позиции, всеки изнася аргументите си, времето за изказване е много кратко, има възможност да се направят реплики, но по същество обикновено всеки излага своята позиция, за да има тя тежест. Личните нападки и квалификации са много характерни за българския парламент и аз много съжалявам, че този стил на разговори, който беше по времето на правителството на Симеон Сакскобургготски много така сериозно туширан и се беше вдигнало нивото на политическия диалог, сега отново понякога българския парламент сме свидетели за много тежък уличен език, което да. Не е... Ама да се върнем на европейска. Стойте го, българския парламент, след малко ще има български депутати, те ще говорят за това. Защо обаче ЕНП критикува либералите, че като че ли искат да се намесят в предизборната обстановка и предизборната политика в България? Защото дебата беше без повод. Значи този повод, който беше поискан от либералите... Така имаше повод, каза... атаката срещу Ахмед Доган. Но този повод не е повод в пленарната зала в Страсбург, Европейския парламент, да разглежда инцидента с господин Доган. Това е вътрешна работа на България, това го каза и Европейската комисия, и съвета, така че няма абсолютно никакъв повод да се прави този дебат. Има си повод в България, има си следствие, има си с компетентни органи, които ще си свършат работата. Но не е работа на европейските институции да се намесват в този дебат. Да, обаче, дебат, а сега аз без да ви опонирам, не мога да разбера какво иска още ДПС, примерно, защото госпожа Първанова не е от ДПС. Но ДПС получиха абсолютно всичко, всякаква подкрепа и политическа, и подкрепа от съответните органи. Има специална декларация на Народното събрание, изключително остро осъжда този акт. Има следствието, което се води срещу похитителят е от Националната следствена служба, директно наблюдавано от главния прокурор. Те искат още и още и още. Затова ние казваме, чакайте малко. Значи, вие искате все пак да използвате, да извлечете политически дивиденд от това, което се случи на вашата партийна конференция. И това вече е малко прекалено и в повече.
Ама вие обвинявате ДПС, аз не знам каква е позицията. Каква е вашата позиция? Малко нали ще се съглася с колегата. На европейските либерали и демократи, нали така? Ще се съглася малко с колегата Андрей Ковачев. Грем Уотсън, който е председател на тази група. Обаче. Да. Който присъства тук и видя на живо, както ние се виждаме. Разбира се, знаете ли в Европа на колко други места, извинявам се, само има такива инциденти. Да. Сега има много голямо ново обаче в цялата работа. Първо, в темата на тези дебати в никакъв случай не беше обявена точно инцидента и покушението срещу господин Доган, нито каквито и да било вътрешни скандали. Темата беше върховенството на закона. И тя е такава, защото на европейската сцена се обсъжда проблеми, свързани с демокрацията и възможността на гражданите да упражняват тази и да се ползват от благата на тази демокрация. И какво установихте? Има ли върховенство или няма? На мен ми се наложи, след като колеги точно от парламентарната група на господин Ковачев непрекъснато повтаряха случая с господин Доган, случая с господин Доган и случая с изнесените данни по досието на премиера, да ги репликирам и да кажа. Днес не говорим нито за криминалното минало на премиера на България, нито говорим само за инцидента по отношение на господин Доган. Тези неща, разбира се, не трябва да се случват в една държава цивилизована и демократична, но ние днес говорим за върховенството на закона. В България от октомври месец няма Конституционен съд. И ако всички тук сме достатъчно откровенни, трябва да признаем, че е конфликт на интереси, когато Конституционният съд, чиято роля е да контролира парламента и неговата работа, е блокиран точно същия този парламент, който се проваля двукратно да излъчи член на Конституционния съд. Ето това е проблем с върховенството на закона. Означава, че има проблем някъде в системата, където институциите не си държат добре позициите. Господин Ковачев се посмихва. Нека да погледнем и други неща в държавата. Нашата държава в момента е като разграден двор. От всякъде тече. От всякъде текат най-различни справки, сводки за всякого. За всеки човек. Досиета. Първо имаше скандал с СРС-та. След това имаше покушение, отвличане и убийство на младо момиче в Перник с съмнение за замесване на хора от МВР. След това, момент само, след това имаше проблеми с терористичен атентат в Сарафово. След това има проблеми с излизане на досиета и различни хора говорят различно. Накрая един знаков престъпник бива застрелван на стълбите на съдебната палата. Слава Богу, жив е още. Слава Богу, жив е, дано да продължи да е жив, за да може да каже каквото има да каже. Но това е прекалено за една страна. Другото, което ми направи много тежко впечатление и на всичките ми колеги в Брюксел прави лошо впечатление, това е ден преди заседанието на консултативния съвет по национална сигурност при президента, чуждестранните медии вече излязоха с коментари, не само с публикации, и с коментари каква ще бъде позицията на България. Ама извинявайте, това сериозно. Те не познаха, те имаха информация, но това не е сериозно. Една държава, която държи на държавността, не може да бъде такъв разграден двор. Все пак да отговори, защото вие казвате много неща. Вие току-що потвърдихте това, което казах аз, моята теза, че този дебат беше търсен за предизборна кампания и за да кажете всичките тези неща, които току-що изредихте. Повода беше, който Ги Ферховстат представи, дебат да бъде заради инцидента с господин Доган, но ясно целта зад този повод, той е бил само формалния повод, е да се използва за предизборна кампания и да се намери европейски декор за всичките тези неща, които сега госпожа Първанова изреди и много други, разбира се. Избирателния кодекс, за свободата на медиите, за организираната престъпност. Това са темите, които пожелаха ДПС и БСП, явно и НДСВ, да представят пред Европейския парламент. Присъствието в залата беше 37 души от 751 депутата, така само че... Само толкова ли? Не можете да видите знаете колко... как става в Брюксел, казвам, в пак, да, парламента. По принцип, интереса към демата беше тези, които имат да се изказват, тези, изказват с останалите, гледат по телевизора. Ясно, но това искам е да ви кажа, редовна че това и нормална практика. Нека да не спекулираме. Ама нормална практика ли е подобни дебати да бъдат предизвиквани от една държава членка, за да може да се оплаче един, за това казахме сълзи, вярва ли Европа на сълзи, за да се оплаче пред Европейския парламент. На крокодилски сълзи бих казал, дали вярва. Аз не ги казвам, че са
нека да не така детински да не ги обясняваме нещата. Тези всичките страни членки имат посланици. Те имат наблюдатели, те имат политически консултанти и така нататък. И всички тези хора се срещат с политиците в България, наблюдават средата в България. Всичко, което се случва, под формата на грами, те информират своите правителства, информират и Европейската комисия. Искам само да ви напомня, че беше 20... Ами защото имаше само 24 часа, когато, например, Европейската комисия реагира по отношение на Конституционния съд и на Висшия съдебен съд. Това не се е случвало никога. Европейската комисия реагира в рамките на един месец. Затова искам да ви кажа, че детинско е. Тези хора пишеха преди грами веднъж на месец по скандалите. Сега почнаха да пишат веднъж на седмица, веднъж на ден, сега пишат по няколко пъти на ден. Скандалите в България са като домино. Моля ви се, защо говорите такива неща? Вие знаете ли кой как пише грам? Да, говорите си така, свободен дебат направете. Не сме в една категория политически и не ми е удобно да го нападам, господин Ковачев, защото моите удари обикновено в политическата сцена са еднократни и силни. Но той сега е болен и не ми е удобно. Все пак трябва и да работя с него в Европа. Обаче, сериозни са нещата в България. Обстановката на скандали и на улична политика не е добра и няма в никоя друга такива дебати за такива улични събития няма в нито една друга страна членка. В момента дебатите са много по-сериозни за международната политика, за сигурността, за тероризма, за трафика на хора, за икономическата рамка, за това, което трябва да се предприеме, за да се намали безработицата, как трябва да се подпомагат малките и средните предприятия, бизнеса и така нататък. Това е дневния ред. Каква трябва да бъде тежестта на социалния пакет, за да балансира економическия пакет. Господин Ковачев, сега да ви питам, ако дебатът в Европейския парламент протича така, както протича тук в това студио, ЕНП е в много тежка ситуация. Така ли е наистина? Тежка е, все по-тежка е. Вижте сега, госпожа Първанова доста думи каза така, които са хубави и общи за растеж, за безработица. Това е всичко вярно, което е дневния ред на Европейския парламент. Ние ви ни поканихте, за да кажем, да споделим с вашите зрители какво се случи тази седмица в Европейския парламент. Случи се нещо, което аз се надявам да не се случва повече. Използва се сцената на Европейския парламент за български предизборен дебат. Български партии поискаха този дебат и по този начин дадоха възможност на крайни популисти, примерно от Великобритания, да кажат, ето вижте, българите са доста зле, има толкова корупция, има толкова... Те самите си казват това нещо. Знаят. Не, но дадохте повод, аргументи на тези хора да кажат, българи и румънци не трябва да отиват в... да свободно да работят в Великобритания. Поне споменахте това, че Великобритания... Продължете, аз за това искам да кажа. За мен този дебат не беше мястото и не беше повода за този дебат Европейският парламент. Обаче, важно е... Българското народно събрание, всичките тези неща, за които говорим, избирателен кодекс, много важно, но в Българското народно събрание същия ден трябваше да има среща в 1 часа на политическите партии в парламента, за да осъждат последните промени в избирателния кодекс. Е, толкова продължава такова иноваторство да проявява госпожа Фидосова в определенията на опозиция, че се чуди, ако се явят изобщо. Тя ще бъде записана. Тази лъжа, която продължавате и продължавате тази лъжа да я говорите. Моля ви се, разберете откъде идва това нещо. Тази дефиниция за опозиция идва от ДПС, подкрепено с БСП. Това е първоначалният източник на тази дефиниция. Вие сте изумителен едната си да повтаряте опорните точки на вашия пиар, който бих казала не е много добър. Как може да ги твърдите тия наводи? Аз го твърдя. Ами на вас ви звъняха в пленарна зала постоянно да ви инструктират. Даже колегата ви Моника Панайотова и Мария Габриел ви направиха забележка да престанете да си дигате телефона. Това е друга тема. Но, пак да се върнем. Пак да се върнем. Даже ви има и на клипа как си подръщате телефоните и постоянно обърнете. Да, имам три телефона, наистина, да. Добре, както и да, това е друга тема. Това ме критикувате за това, че имам три телефона и някой ми звъни по телефона. Не, критикувам, трябва да бъдете, вие сте млад човек, трябва да бъдете по-свободен в мисленето си. А не да поддържате някакви опорни точки. Една лъжа, че ГЕРБ иска тази дефиниция за опозиция. Не ГЕРБ, а ДПС и БСП. Вие казахте в пленарна зала нещо много уникално за българската действителност. И то беше, че българските неправителствени организации и гражданския сектор са в заговор с българската опозиция срещу държавата. И сега аз се изумявам. Как може гражданското общество да е в заговор
срещу държавата, ма, която представлява. Кога е казал? Вие трябва да внимавате повече какво казвате. Кога съм го казал това нещо? Госпожо Първанова, тези неща са сериозни, защото аз в своето изказване... Даже аз съм изумен, ако това го казвам, господин Ковачев. В своето изказване... Вижте си репликите, вие постоянно прекъсвате. Не, аз ви взимам абсолютно каквото казахте сега, има го записано, ще видим моите реплики, кога съм го казал това нещо. Ами вие стояхте зад мен и аз ви чух като го казвате. Вие постоянно се намесвахте извън микрофона, така че хайде да не говорим за това. Но, пак се връщам на темата. Аз това не съм го казал. Своето изказване аз базирах на един доклад на 10 неправителствени организации. Тук са записите, ако искате. Така. 10 неправителствени организации в България, едни от най-сериозните, Български хелзински комитет, Съюза на съдите, Съюза на юристите и много други, изпратиха до Европейската комисия мониторингов доклад по собствена инициатива. Вие смятате ли, че всички тези организации, които от години работят в съдебната система, нямат основания да критикуват начина, по който е организирана в държавата самостоятелността на тази съдебна система и възможността и тя да защитава демокрацията и възможността и да се бори с организираната престъпност и корупцията. Щом са го направили това нещо и щом Европейската комисия без изрично да ви казва да, базирано на тези сигнали към нас, ви обръщаме внимание, но все пак те четат всичко. И за тях са важни позициите на гражданското общество, защото така е устроен Европейски съюз, неговите институции. Тук съм съгласен. Ние вярваме на гражданското общество в Брюксел. Съдебната система е изключително важна за справедливостта и за функционирането на държавата. Ние искаме да има справедливост в нашата страна. Това е основата, на която се гради едно солидарно общество. Така че тук не мога да имам никакво различие с вас. Тогава вярвайте на неправителствените организации. Ама разбира се, хубаво е да се критикува. Хубаво е да има коректив и прозрачността е най-добрият съюзник на гражданското общество, когато по най-прозрачен начин се избират конституционни съди, главен прокурор. Никога в България не е било толкова прозрачно, колкото сега. Да, тази прозрачност води до това, че хора, които не стават, биват изхвърлени. И това е хубаво. Когато задкулисно и при вас, и преди това, през целия преход, задкулисно, някой решава по политически причини да назначи този или онзи, тогава няма как да му излезнат кирливите ризи. Когато има прозрачност, тогава се случват тези случки, които се случиха в България. И това е хубаво за българското гражданско общество и е хубаво да има абсолютна прозрачност за всичко и за всеки. Така че нека да не критикуваме за това, че сега са се случили тези неща, защото имало прозрачност. Еми добре, много е добре. Нека да работиме, за да има достойни хора в тази съдебна система, които да възстановят липсата на доверие, което има в българина. Добре, аз направо ще ви стисна ръка. Понеже имаме още няколко минути, един много важен въпрос. Така нареченото обосновано предположение, че Хизбула са съпричастни към атентата в Сарафово. Какво предизвика това в Европейския парламент и сред вашите колеги и въобще вашата прогноза как Европейския съюз ще реагира на това нещо и дали ще съгласи с позицията на Израел и Съединените щати, че веднага целият Европейски съюз трябва да сложи в онзи списък за терористични организации Хизбула. Това е много тежка атентат, който се случи на европейска територия в България миналата година и резултатите, които бяха изнесени от българското правителство, първата реакция, защото наистина са само няколко дни минали, първата реакция беше на отделни евродепутати, на председателя на Комисията по външна политика, господин Елма Брок, на самия президент на парламента, господин Мартин Шулц, с благодарност към българското правителство и за свършената работа, за професионализма на българското следствие и разбира се за доброто сътрудничество с всички партньорски служби, бих казал по цялата планета, защото от Австралия, през Канада, Съединените щати, Европол, разбира се, Обединеното кралство, всички сътрудничаха заедно и продължават да се сътрудничат, за да могат да се изнесат и последните факти, да се вземат доказателствата, които трябва да бъдат взети от други страни, извън трети страни, извън тези, които казахме преди малко. И тези доказателства да бъдат основа за намирането на справедливост и на съдебен съвет. Вие да кажете какво мислите и двамата. Дали Европейския съюз, всички държави, а не само две или три, ще се съгласят с позицията на България, която дава основание на европейските държави да санкционират с този списък черен Хизбула, което е и политическа, и военна структура. Вижте, тук трябва нещо много ясно да се каже. Позицията на България, като казахте. Има един ужасен терористичен акт, който се случи, за съжаление, на територията на България.
за наши гости, израелски туристи бяха убити. Също така един български гражданин беше убит. Какво трябва да направи едно отговорно правителство? Да положи абсолютно всички усилия, възможни и невъзможни, за да... Почти 7 месеца минаха, за да намерят тези, които са виновни за това кърво престъпление, да бъдат осъдени, да получат своя справедливост. Сега, след това политическото измерение, разбира се. Аз съм убеден, че, както и Кетри Аштън каза, че ще има реакция. На 18 февруари е следваща среща на министрите на външните работи. Там въпросът ще се разглежда. Има промени в Франция. Франция също, според мен, поне моите данни са, че също променя своята позиция. Получихме една огромна солидарност с България от почти целия свят. Всеки ден се получават нови и нови правителства. Вие сте оптимист, да кажа така. Антония Първанова, дали оптимист обаче? От моя личен опит, по начина по който сложно са преплетени международните интересите в областта на международната политика на страните членки, ще ви кажа, че никак няма да е лесно вземането на това решение. Защото аз работя с много неправителствени организации по темата за вписването на Хизбула в черния лист. На много консултации съм присъствала, включително в Държавния департамент в Съединените щати, както и в някои от Министерството на външните работи на страните членки. И за съжаление, освен политическите интереси, има преплетени икономически интереси. А това е част от тях не биха могли да бъдат изговорени нито в тази аудитория, нито в аудитория на Европейския парламент. Въпреки всичко обаче, се допуснаха някои грешки, които според мен ще бъдат използвани от страните членки, които имат интереси, за да кажат, че трябва да се изчака, и аз ще ви кажа кои са тези грешки. Първата от тях е, че решението на консултативния съвет излезе публикувано в международни медии преди да съответно да се случи самия консултативния съвет, което означава, това не е решение на консултативния съвет, това е заключението, което... Да, но е решение да се обяви. Решение да се обяви публично. Или сега, кой как е взел решение, министър Цветанов казва, че е взето решение, участниците казват, че не е взето, няма значение. Въпросът е съвсем на друго място. Това, което ще кажат някои от страните членки, е как е възможно, ако всичко това е трябвало да бъде взето като решение и тези данни да се разглеждат и факти да се разглеждат по време на този съвет по сигурността, да излязат с международни медии. Значи нещо тече, значи има съмнение за политически натиск. Второто нещо, което колегите ми коментираха, и аз мисля, че също ще повлияе негативно, това е изказването на главния прокурор на България Сотир Цацаров, който казва, че решението е взето политически, но има още много работа, която трябва да се извърши по набирането на доказателствата и подготовката на делото. Добре, значи вие сте песимист. Последното нещо, което ми прави лошо впечатление за нашата позиция, е, че днес почти всички тежки и сериозни международни медии казаха, че България се превръща в фронтова линия между Израел и Иран. Това е лошо, не само. Но това е лошо. Затова, според мен, трябваше да се даде повече възможност на министъра на външните работи да договори с правителството на Ливан определени съвместни действия и едва тогава министър Цветанов трябваше да направи това, което направи, но с много по-голямо степен. Благодаря на Антония Първанова. Благодаря ви и на вас. Значи, доволен съм от това, което казахте, и най-съм доволен, че не се скарахте много в студиото. Благодаря. Да. Благодаря ви за този разговор. Сега останете с нас, за да разберете и какво ще видите след малко в